Какво представлява витамин D? Витамин D е масно разтворим витамин, който участва в много основни функции на тялото. Той е от съществено значение за много процеси, включително здравето на костите и функцията на имунната система. Може да си набавите витамин D по следните начини. Излагане на слънце. Консумация на определени храни, хранителни добавки. Продължителното излагане на слънце често бива ограничено от сезона, метеорологичните условия и навиците на хората. С напредването на годините естественият синтез на витамин D намалява. Естественият прием на витамин D чрез храна обикновено е доста нисък, тъй като много малко храни съдържат значителни количества от това хранително вещество. Хранителните добавки с витамин D са най-лесния и най-ефективен начин за прием. Витамин D е масно разтворим, което означава, че не се разтваря във вода и се абсорбира най-добре в кръвта, когато се комбинира с храни с високо съдържание на мазнини. Поради тази причина се препоръчва да приемате добавки с витамин D по време на хранене, за да подобрите усвояването. Може ли тялото да предозира с витамин D? Всички сме чували, че много хубаво не е на хубаво. При витамините това важи с пълна сила. Понеже витамин D е масно разтворим, няма свойството да се изхвърля от организма чрез урината, както се случва с водоразтворимите витамини, а напротив, тялото ни ги складира в черния дроб, както и в масната тъкан. Това, от своя страна, крие немалко рискове. Необходимо е периодично да се правят изследвания, за да се установи количеството му и да се дозира правилно.